от лекари и здравни работници. Цялостната дейност на болницата се реализира чрез уникална болнична информационна система, позволяваща създаването на електронно медицинско досие за всеки пациент, достъпно за него и лекуващите го специалисти. Това е важно, когато се влиза, след което от тук снимката отива при лекаря областна диагностика, радиолога, който прави прочите и пише вашите докладване, което трябва да се даде. Значи, три основни компоненти трябва да има болничния дизайн, защото е доказано, че влияе пряко на процеса на възстановяване. Първият елемент е да има елементи от природата. Максимум асоциация с природата, като ние сме застъпили извуци, в градените топони има записани птички, чудовикащи. Навсякъде фотосите, които виждате, асоциират с пролет. Екраните на фирмата Барко, които са на изток от Полша, ние сме първата болница, която ги слага в източна и централна Европа. Това има две функции. Едната е, той е тачскрин компютър. Едната е, когато лекари дойде, с картата за достъп има чипец, той се сканира и получава достъп до болничната система. В нея, сега ще го демонстрираме цялото нещо, в нея той може да влезе в пациентското досие, да види скенер, рентген, да назначи терапия, да назначи лекарства.